Всички държави членки следва да се присъединят в даден момент към еврозоната, стига да изпълняват критериите за това. Единствено Обединеното кралство и Дания, които се ползват от така наречения opt-out, не са задължени да приемат еврото като своя парична единица. Вече 7 държави от така нареченото източно разширяване са част от еврозоната – Кипър, Естония, Литва, Латвия, Малта, Словакия и Словения. Чудите се кога ще дойде ред и на България? Истината е, че има много различни гледни точки по този въпрос. Доскоро България, Естония, Литва и Латвия бяха наричани група БЕЛС, тъй като прилагат близка парична и фискална политика. Тази група се явява като противовес на групата ПИКС, съставена от Португалия, Ирландия, Гърция и Испания, четирите свръхзадлъжнели икономики, на които им се наложи да се справят с дългова криза. Литва, Латвия и Естония вече са част от еврозоната, като присъединяването им обикновено получава положителни оценки както за самите тях, така и за еврозоната като цяло. Положението пред България обаче остава все така неясно. Както вече знаем, за да се присъедини една държава към еврозоната, тя трябва да спазва някои критерии. Привеждане на националното законодателство, засягащо Националната централна банка и паричните въпроси към това заложено в законодателството на Европейския съюз, ценова стабилност, стабилни и устойчиви публични финанси, стабилност на валутните курсове и дългосрочни лихвени проценти, не надхвърлящи дадени граници. Стабилните валутни курсове сами по себе си означават, че страната трябва да участва в механизъм за мониторинг на стабилността на лева, така наречения Европейски валутен механизъм. Това се случва в продължение на най-малко 2 години без сериозни отклонения от централния курс и без да е осъществено девалвиране на двустранния централен курс на нейната валута спрямо еврото през същия период. Към този момент, средата на 2016 година, България не участва в Европейския валутен механизъм, което означава, че най-ранният възможен вариант за присъединяване на страната към еврозоната е през 2019 година. За да се присъедини към Европейския валутен механизъм, който е известен и като така наречената чакалня, не е задължително да се спазват някакви критерии. Нужно е само държавата да заяви желанието си това да се случи. Въпреки това е добре да се спазват споменатите икономически критерии. Освен това е необходимо съгласие от страна на Европейската централна банка, както и външнополитическа подкрепа от страна на държавите членки на еврозоната и от Европейската комисия. Въпреки че формално България изпълнява критериите за конвергенция, такова съгласие на този етап няма. В последния си доклад за конвергенция Европейската централна банка посочва, че в дългосрочен план България е справена пред средно големи рискове за фискалната устойчивост, отчасти поради очакваното нарастване на свързаните с застаряването на населението разходи за медицинско обслужване и дългосрочни здравни грижи. Препоръчани са реформи, особено относно законодателството и продължаващо свиване на бюджетния дефицит. Определени стъпки по пътя на България към еврозоната вече са приети. През 2010 година Министерският съвет прие конвергентна програма, която има за цел да очертае основните политики за поддържане на икономическата и финансовата стабилност на страната с цел създаване на условия за икономически растеж. Въпреки поетия ангажимент от тогавашния финансов министър, молба за присъединяване към Европейския валутен механизъм още не е подадена. Много експерти и общественици спорят относно ефектите, които ще има еврото върху българската икономика. Такива публични дискусии са типични за всяка страна, готвеща се да се присъедини към еврозоната. Нека да видим какви са били притесненията и очакванията в Латвия. Will Latvia become the 18th member of the Eurozone? Today it took one step closer as the government in Riga officially put in their bid for membership. But opinion polls show 59% of Latvians are against it. So what is the path ahead? We asked two Latvian MEPs, Iva Godmanis and Tatiana Danoka, their opinions. Are you for or against membership? Yes, absolutely, I'm in favor. There are several reasons why. The first one, we are very deeply integrated in Europe. Our exports is something around 77% to Europe. I think it's not time to join Eurozone just now in the time of crisis. We have to wait at least until 2014. Public opinion is against the euro, so why adopt it? People's opinion is
very negative with respect to euro. Our economic situation, will be worsened just to fulfill this Maastricht criteria. De facto, the people already agreed with euros. As I said, if you have taken 80% loans in euros and you keep your deposits in euros, actually you agreed. What's Latvia's future in the Eurozone? For me, it's not realistic to say the bright future or the bad future. But we are one of the first countries who already have passed the fiscal stability law, which is toughest law in the EU. We have an unemployment. We are the third poorest country in the European Union. There is no prosper future for our country. Въпреки различните опасения, повечето споделят мнението, че членството в еврозоната би довело до повече положителни ефекти. Очакваните позитиви от участието в еврозоната са следните: намаляване на транзакционните разходи, на риска за банковата система, на общото ниво на лихвите, нарастване на преките чужди инвестиции, повишена конкурентоспособност, улесняване на структурните промени, повишаване на иновациите и други. Смята се, че продължаващо забавяне на присъединяването ни би довело до влошаване на конкурентоспособността на българските предприятия, на макроекономическата стабилност и на перспективите за дългосрочен растеж. Някои експерти подкрепят предпазливо отношение към присъединяването на еврозоната, особено в контекста на гръцката криза и дълговата криза в Европа. Според тях България не бива да избързва, тъй като и сега, когато левът е фиксиран курс към еврото, тя е стабилна финансово. Опасения съществуват относно и възможността да има повишение в цените. В някои от присъединилите се държави имаше увеличение на цените в рамките на до 20%. Според някои експерти, закръгляването нагоре в цените може да има заради общото им изравняване в Евросъюза, но това ще се случи на по-късен етап. Прехвърлянето на повече правомощия от Българската национална банка към Европейската централна банка също е обект на критики. Според някои това създава у банките усещането, че могат да поемат големи рискове, тъй като в крайна сметка Европейската централна банка ще ги спаси, а загубите ще бъдат поети от европейския данъкоплатец, а не само от българския. Европейските лидери обаче изразяват воля да се вложат още усилия, за да бъде еврозоната по-стабилна. За това ще разберем повече във видеото. Eurozone stability, growth and economic shock management are on the minds of Europe's policymakers, not least in light of the market and currency instability, in Britain's case, that followed Brexit. Finance ministers from 7 member states met with MEPs on the economic affairs and budget committees to debate the need for a euro area budget. The Econ and the budget committees are working together on an own initiative report promoting convergence and give incentives to reforms, absorb asymmetric and symmetric shocks. Parliament is currently working on a report on building budget capacity for the Eurozone. La zone euro doit redonner une image de force, d'initiative et de capacité à répondre aux défis d'aujourd'hui. Il faut donc un budget de la zone euro. If we really want to fight Euroscepticism, we need a Europe that can respond to people's need, that people feel that the wage rate is not the only shock absorber, that the real wages are not only flexible downwards, but they can be flexibly upwards, and we need those policies to be under democratic accountability. The report will feed into a Commission white paper planned for 2017 on completing European monetary union. Идеята за банковия съюз се роди през 2012 година, след като финансовата криза показа, че механизмите за регулиране и надзор на банките е необходимо да се синхронизират на европейско ниво, особено в еврозоната. Стана ясно, че погрешните оценки на риска от страна на банките може да доведе до подкопаване на финансовата стабилност в цели държави, тъй като проблемните банки трябваше да бъдат рекапитализирани със средства от националните бюджети. Всичко това допринесе и за разрастването на външните дългове на страните и съответно на дълговата криза. Така че през месец юни 2012 година Европейският съвет взе решението за прехвърлянето на част от правомощията на държавите в банковия сектор на европейско ниво. Нека научим повече в следващото видео. One of the crowning achievements of the 7th term of the European Parliament, banking union.
a comprehensive system in the Eurozone to strengthen policing of banks and, if they have to be wound down, to protect EU taxpayers, too often thumped as they are for the errors and omissions of others. So how's it going to work in practice? Some history first. Europe's financial crisis hit in 2009, the result of a credit bubble that burst a few years after the US subprime mortgage bubble burst. A trauma, but nothing new. Recall the South Sea bubble of 1720, a speculative shares and credit feeding frenzy stoked by the British over gold and silver imports. It pauperised thousands. One MP proposed throwing bankers into the River Thames in sacks of snakes. The EU doesn't want to paddle down that river. More nuanced, less blame were called for, and so banking union with its 3 strands were what they came up with, creating what some have said is a flagship EU reform. Das Grundprinzip, das als eine Konsequenz aus der Krise gezogen worden war, dass wir ein System schaffen, in dem Banken Banken retten und nicht in dem Banken Verluste machen und Steuerzahler müssen dafür einstehen. Das Wiederzusammenbringen von Haftung und Risiko. Since 2011, European Union governments have spent or committed 1.6 trillion euros to bail out 110 financial institutions. Banking union, with its mission to supervise, restructure or ultimately wind down troubled banks, serves as a safety net for commerce, for Europe's 500 million citizens and for the banks themselves. Part 1, the single supervisory mechanism. This gives the ECB policing authority over around 150 of the EU's largest banks, ensuring that the idea of banks being able to do as they please will be a thing of the past. The same rule book for all means banks will be treated more equally. Part 2, the single resolution mechanism. For resolution, read the wind down or restructuring of banks. For mechanism, read toolbox of tools and plans to deal with a failing bank. A 55 billion euros fund, known as the Single Resolution Fund, will also be set up. It's a shared pot, financed by yearly contributions from the banks themselves, instead of by the taxpayer. This is the bail-in, where a bank's shareholders and bondholders take the first hit, not the taxpayer. Part 3 is the deposit guarantee scheme, to stop savers from panicking, running to withdraw their cash. The law guaranteeing deposits up to 100,000 euros has been upgraded, so the guarantee is provided through bank-financed funds set up in each EU country, again, not by the taxpayer. MEPs have fought long and hard for concessions with member states, including over the size and scope of the resolution fund. But is 55 billion euros going to be enough? Consider this, for example. In Italy alone, non-performing loans could add up to 150 billion euros. In Europe, to almost 1 trillion euros. There's a lot that could go wrong out there. The purpose of the fund is not to pay them. The purpose of the fund is to operate the resolution tools, resolution instruments that you need the money. The losses will be allocated to the shareholders, to the junior bondholders, senior bondholders, so it is inside the structure of the bank that you allocate losses. One of the key players in the execution of all this is the European Central Bank, already stress-testing banks and supervising Europe's powerhouse financial institutions. It is responsible for supervising or recommending remedial action for close to 150 banks. This is Europe's best effort to calm what have been troubled financial waters over the past few years. The hope is the resolution mechanism will never have to be used. Целите на Банковия съюз са следните. Гарантиране на стабилността на банките и способността им да устояват на евентуални бъдещи финансови кризи, предотвратяване на ситуации, при които се използват парите на данъкоплатците за спасяване на обявените в несъстоятелност банки, намаляване на фрагментираността на пазара чрез хармонизиране на правилата на финансовия сектор, укрепване на финансовата стабилност в Еврозоната и в Европейския съюз като цяло. Банковият съюз се състои от 3 основни елемента. Първият е единен правилник. Това е основата на Банковия съюз и представлява набор от законодателни актове, директиви и регламенти, с които всички финансови институции трябва да се съобразяват. Тази законова рамка поставя изисквания за банките,
които да осигурят по-добра защита, по-ниско рисково поведение, по-голяма сигурност за депозиторите и да снижат възможностите за банкови фалити. Вторият елемент е единният надзорен механизъм. Той е създаден през март 2013 година, като основната му задача е да гарантира надзора на банките, като тази функция е поделена между Европейската централна банка и националните централни банки на държавите членки. Европейската централна банка упражнява надзор върху по-важните и по-големи банки в държавите от Банковия съюз, а националните централни банки върху по-малките. Третият и последен елемент е единният механизъм за преструктуриране. В случай, че някоя банка фалира, въпреки по-строгия надзор, единият механизъм за преструктуриране гарантира, че тя ще бъде преструктурирана без да бъдат използвани държавните бюджети. Ако вноските на акционерите и кредиторите на банката все пак се окажат недостатъчни, в рамките на единия механизъм за преструктуриране е предвидено и друго средство за финансиране на подобни случаи – единен фонд за преструктуриране. Средствата в него са набрани от вноските на банките, част от единия надзорен механизъм. Към този момент България не е член на Банковия съюз. Нека да научим повече за последно въведения стълб на Банковия съюз. In the aftermath of the financial crisis, wayward banks were reined in. A banking union for the Eurozone was devised with three core strands. The European Central Bank would supervise national bank practices. A mechanism to support banks in trouble before they went bust came into force in 2016, and the last step, still to be undertaken, will try to keep savings secure. But has it been the right medicine? Would have been better to create a new institution as a European banking supervisor. That would have been the better solution, but giving it to the ECB is still better than the fragmented national system we had before, where the member states were competing for the weakest banking supervision, which was one of the factors which led us into that financial crisis. During the crisis, bailouts were the norm, but that in turn ballooned government debt. Now a US-style system is in place where investors manage the risk. We have to avoid, of course, the unintended consequences that bail-in, instead of reducing risk, enhance risk in terms of lack of confidence. This requires, first, the banking union is completed, so the deposit guarantee and the backstop are crucial elements, and also that we use the bail-in tool in a proportionate and fair way. But Germany remains opposed to a deposit guarantee system, saying it redistributes risk across the EU. Negotiations are ongoing.